tryna ride on my bed like a Mustang. See ya. I got a watch on my wrist, it's a bust down. See ya. I'm tryna hop on a flight at a time. See ya. Got ice in my baby to bring him around. See ya. Коста хора, значи днеска е трети ден от почивката ни с моето семейство. През другите дни не снимах много клипове, даже почти въобще, защото просто искахме да си почина. Бях много натоварен от университета, от трейдването и като цяло искам да ви покажа според мен днеска какво ще се случи. Между другото, вчера хванах трейд на Paper Trading акаунта ми за $2000. Хванах един шорт, който беше от тук до тук. Но смятам, че днес ще правим отново шортове, защото имаме Market Stocks Shift, свикнахме малко ликвидите на 15 минутки и де факто просто според мен заради този анфилнат голям гап ще трябва да слезем, за да го запълним. Това е закуската. Тук може да видите Campia Entrance. Искам да видя реакшън от този Fair Value Gap. Ето тук, да видя как филва идеално този Fair Value Gap, да видя Order Block някъде тук и да пусна шорта де факто. И разбрах, че имаме още 1-2 часа, в които може да се възползваме от спата. Така че ще се пусна долу до спата, малко да се поплискам на басейнчето. Вече оттам нататък трябва да събера багажа и да се оправим и да потегляме към Пампорово. Включваме се от самата. Значи на басейна и на външния басейн имаше прекалено много хора. И просто не исках да ги смущавам и затова се включих просто от сауната, защото тя е единична. Можеш даже да си пускаш музика, има Bluetooth. И така, оправих си багажа. Приключил съм с абсолютно всички задължения. Не съм гледал TradingView все още, защото реших малко да се включа. Ще поседя още малко и приключвам. И заминаваме вече за Пампорово. Така че ще се включим направо там, предполагам. Пристигнахме вече в Пампорово. Както може да видите, няма сняг. Грам. Така, това ни е стаичката. Стаичката е супер. С топличица. Гледката е уникална обаче. Обаче е много тъпо, че няма сняг. В момента е... Колко е часа? В момента е... почти 4 и след малко ще трябва да трейдваме. Този трейд беше тейкнат. Тихнах го, защото филма перфекто 15 минутен Fair Value Gap. Също така тапна в Order Block. Стоп-лоса ми беше под Order Block тук на тези лолове. И тейк-профита ми беше на този хай. Не го тейкнах на този хай, защото ES текна хая преди него и аз мислех, че има възможност да стане SMT продавеца. И го спрях някъде ето тук. Може да видите акаунта, демо акаунта на каква съм най-вече. Демо акаунта е на 6120. Остава хора, както може да видите, it's pretty fucking late. И току-що приключих епизод 39 от Mentorship 2022 на ICT. Утре ще се включа направо от пистата или просто следващия ден, не съм сигурен как ще се случат нещата. Но днеска не правихме нищо смислено, освен да хафвам и да гледам ICT. Изгледах 4-5 епизода. Идвахме да проверим как са пистите, но както виждате, то няма просто достатъчно сняг. И се надяваме до вечера да повали малко повече сняг, защото го дава така времето. Зато черната писта не може да се види въобще. Та има калта. Не става. Коста хора, това вече е втори ден от почивката ни в Пампорово. Не съм сигурен кой ден е от цялостната ни почивка, защото преди това бяхме в Велинград, след това пристигнахме тук в Пампорово. Но както виждате, днеска вече започна да вали сняг, утре е Коледа. Надяваме се утре на Коледа вече да има тръпъл сняг, за да може да се пускаме по пистите.
видяхте каква е красива коледната приказка. В момента съм си пуснал малко песнички на лаптопа. Преди това гледах ICT. ICT му изгледах всички видеа от 2022 менторшипа и де факто в момента трябва да почнам други видеа и други плейлисти, които съм си запазил. Но продължаваме. Не знам дали ще имам нещо, което да снимам втория ден, поради причината, че исках днеска да отида на ски, но не работиха писите. И така, ще видим вечерта му и да снимам нещо интересно. Както виждате, набързо се обляках и ще ходя да закусвам гризил уникална красота. От вчерашния ден просто нямаше какво да се снима, от това, че писите на работа направо ми убиха кефа за цялото Пампорово, но както и да е, трябва да погледнем нещата от хубавата страна, че сме сега с цялото семейство, с всички близки и просто се наслаждаваме на моментите. Нищо интересно се беше случвало. Бях текнал единствено един хубав трейд от стоеността на $700-800, не съм сигурен. Накрая не бях печала плюс 490, защото преди да го текна това хубавия трейд, текнах един трейд и на стоп аутна бях минус $300. И просто така, това беше единствения хайлайт на деня. Сега днеска ще видим вече какво ще се случва, така че да, продължаваме. И вече има сняг, така че със сигурно ще излезем навънка. Гало! Гало! Гало, виж снежен човек. Брой смотри, я батис. Бам! И тласка... Ах, шит! За малко не успя. Бягай, че ще хвана. Бягай. Не знам, къде беше? Не знам. Да. Студено ли ти, мамо? Да. Не. Не е толкова студено. Щом бащата е Да, снимай това да. горница. Ма ти си цялата в сняг. Снимай това. Кое? Кола? Качвайца. И какво става, хора? Това е последният ден от нашата почивка. Даже не е последният ден, днеска се тръгваме. Вижте красота. Уникална гледка. Много е красиво. Много съжалявам, че в момента се тръгваме, но и днеска не е почивката. Почивката може да е рейтна, може би 3 от 10. 3 от 10 в Пампорово, поради причината, че просто нямаше какво да се прави тези дни в Пампорово, в които бяхме тук на почивка, но пък за сметка на това можем да се насладим на уникална гледка и малко снежица да там дам 3 от 10. Не заради друго, просто поради причината, че ние на морето нямаме сняг. Отивам закусвам, отправям багажа и потегляме към Бургас. Само ще им да ви покажа гледката преди да тръгнем към ресторант. Съм съдите на такава красота.
rather lie than lose. She wanna front lash makeup. That's got pump, tell 'em say something. House in the hills, we a lay up. There you can stay, we can play fun. She don't do much, just like anything she want, I can get done. $100 ration bando. $100 ration bando. В момента ще хвърляме късмичи да стана profitable трейдър след Majestic. Значи в момента сме на античния театър. Филм беше по-хубаво. Не ме харесва тя. Чудих се много дали го харесвам много. Дали го харесваш или не харесваш? Ама обичам бемитинцата ми. Главно или характера не го харесваш? Не му харесваш. Нищо, нито визуално. Да. Ей, толкова хубаво. И той вече после ми стана Какво? хубаво. Да, с любов. Да. Аз не че го мразех, просто... Айде, Мери Ненавиждаш Крисмас. ли? Мери Крисмас. Защо го имаш подарък? Защо чак сега ли даваш? Да, реших. Тай беше момента, бе. Не сега. Хайде, Мери Крисмас. Моя Цял подарък. ден тренира, как ще каже. Хайде, Мери Крисмас. Да. Сериозно, нали? Не, Ама нали не съм взел обувки? не знам. Шей. Обувки ли взел? Дядо Коледа, аз не съм го виждал. Ако подариш обувки на някой, ще избяга от тебе. Хубаво. Аз не Аз избягам. знам, че словно. Това е от дядо Коледа, не от мен. Риск да избягаш от него. Нали искаш да послушаш? Да. Бе, много наистина са много сладки. Харесват ли ти? Много, да, даже много повече от просто. Даже аз исках такива. Ама аз наистина исках такива. Удобни ли са ти? Да, и са много добре даже. Защото аз като цяло пробвах на Зара, обаче в смисъл кожата е твърда. Пък те са много добри. Мерси. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number